Онлайн фитнес треньорите станахме много, даже прекалено много бих казал. И за теб като нормален човек, който искаш да влезеш във форма и да се постигнеш евентуално за лятото, е трудно и ще става все по-трудно да се довериш на някой, тъй като ние използваме всевъзможни начини да се маркетираме и реално да представяме услугата си по възможно най-добрия начин, с цел намиране на повече клиенти, разбира се. Това е така, защото всъщност доста хора видяха, че професията е просперитетна, може да се развиваш, могат да се изкарват пари и решиха, че всъщност постигнали форма един път за себе си, могат да предадат тая форма и тия знания на друг човек. Но реалността е малко по-различна, че няма нищо общо между това да постигнеш форма за себе си и да постигнеш форма на друг човек с тотално различни навици, тренировъчни, хранителни навици, тотално различно ежедневие, проблеми в ежедневието и всичко като цяло. Така как да разберете на кой да се доверите? Говорете с треньора, чуйте се, питайте го, кажете какви са проблемите и какви са вашите спирки пред това да влезете във форма. Вкарайте малко критично мислене върху отговорите, които той ще ви даде и просто вижте дали наистина този човек се опитва да ви помогне или просто иска да ви даде един тренировъчен и хранителен режим, да ви го пласне и да ви каже оправяй се.